В сърцето на Родопите се намира градът, в който вярата никога не е угасвал. Град, известен с виното, булчинските рокли, но и с нещо много по-дълбоко, а именно многото си църкви, манастири и параклиси. Това е Асеновград, малкият Йерусалим. Добре дошли в Асеновград, известния сред българският народ, българската държава като малкия Йерусалим, градът на вярата, известен със своите много храмове, своите много параклиси и манастири в околността. Над 16 големи църкви, плюс 65 параклиса на територията на общината и със своите 5 големи епархийски манастири, 4 от които подчинени към Светата Апостолска митрополия, един на Българската патриаршия, известният Бачовски манастир. Градът води своето начало като първи източници от средновековието. Носещ името Станимака до 1934 година, името Станимака е обект на различни интерпретации, като основната от тях е, че това име е производно от гръцкото естеомахи, което значи вклинено, място в планина. Това по изключително добър начин обрисува символът на Асеновград, именно крепостта, която се намира в дефилето на река Чая, южно от града. Винаги вярата в града е била силна. Това се доказва от многото храмове, които са в нашия град, прилежащите райони около храма, в селата. Тези 16 храма не са изградени без вяра. Тези над 65 параклиса, които са на най-високите части, дори има параклиси около нашия град, те също са изградени с голяма вяра и почет към светиите. Особено силна е почитта в града към Божията майка. В града и в околностите му има над 30 храма, параклиси и манастири, посветени или свързани с Света Богородица. Има много неща, които местните хора смятат, че са причина Света Богородица да закриля нашия град. Станимака е ударена много жестоко от чумна епидемия. Тогава, чрез силата на вярата, християни организират литийно шествие, т.е. пренасене тържествено на чудотворната икона на Света Богородица от Метошкия храм Свети Георги и Света Екатерина до храм Света Богородица Петричка в Асеновата крепост. С молитви чумната епидемия да спре. И о чудо, след няколко дни, буквално със всяка нас нощ, чумната епидемия престава. Градът се излекува и отново заживява нов живот. Впоследствие тази практика е прехвърлена от другия край на реката, за да се провежда на преполовение от храм Света Богородица, Благовещение или Рибната до Бачковския манастир. Освен с многото църкви, манастири и параклиси, града е известен също с най-дългото литийно шествие в България, което се провежда всяка година на преполовение. Изнася се чудотворната икона от Света Богородица, така наречената Рибна църква в града, Света Богородица Благовещение, с голяма лития, с много богомолен народ, с присъствие на архиерей. Иконата през годините се отнасяла пеш до Бачковския манастир. Впоследствие пак се принася всяка година, където на самият ден преполовение, след извършена на светата литургия в храм Свето Благовещение в Асеновград, иконата е изнесена и се носи в Бачковската света обител. Двете чудотворни икони, които са там, се събират в този определен ден, като хората имат възможност едновременно да се поклонят и на чудотворната икона в Бачковския манастир, на чудотворната икона, която е донесена от Света Богородица Благовещение Асеновград.
Сведенията, които има за най-стар храм в града, един от 16-те храма, които в днешно време са в Асеновград, е за Света Богородица Успение, която се намира на Бачковския път. Там в района, около нея, са трито храма, които са едни от старите в града. Свети Николай, Света Марина и Света Богородица Успение. Те образуват квартала около Метох Махала, който е на Бачковския път, посока пътя за Смолян. В района на Асеновград и около Асеновград най-стария локализиран християнски храм е малкият зимен храм в крепостта, позната ни като Асенова крепост. Той датира според специалисти от втората половина на 9 до към средата на 10 век и най-вероятно е носил името Свети Георги. Тъй като Свети Георги, като светец войн, е бил призван от хората духовно да закриля крепостите, гарнизоните и да дава сила на меча на християнския войн. В днешно време вярата се е запазила. Опитваме се да я запазим сред младите хора с неделното училище, в което неделно училище има над 120 деца, които всяка неделя от 11 часа до 1 посещават в няколко различни групи самото неделно училище, с цел да се предаде вярата на бъдното поколение и да знаят децата основните християнски ценности за вярата, любовта и надеждата. Доказва се, че самата вяра е жива, продължава строежът на храмовете, дори в днешно време се строят още параклиси в града и в района, като големите храмове продължават да бъдат обновявани и хората обичат града и пазят и съхраняват вярата си, като доста от параклисите по районите в града, в малките квартали, дори са поддържат, така да кажем, от някоя фамилия, която живее близо до самия параклис. Храмовете, които са обект на особено голяма почит в града, това са храм Света Богородица Боговещение, Рибната Света Богородица. Основни обекти в нея са Аязмото, посветено на Свети Йоан Кръстител, стенописта Света Богородица Ширшия небес с образите на 4-те старозаветни пророци, един от които се смята, че е автопортрет на най-големия майстор на четката, който рисува тук, Захари Зограф. Нека не забравяме и за всеки един от манастирите, които са край града. Света Петка, Араповския манастир Света Неделя, Воденския манастир Свети Кирик и Юлита. Всички тези 16 храма в Асеновград, всички тези над 60 параклиса. Във всеки един ние може да си говорим с Бог. Чрез образите на Неговите светии, чрез образите на Неговата света майка и чрез образът на Него самия. Асеновград, това е градът на чудесата.